Добро утро! Днес е ден 2 от това да тренирам като се и там за цяла седмица. Първото нещо, което направих след ставане, разбира се, беше да си оправя чаршафа на костенурките нинджа. После минах номер 1, пих един водичкис, умих гъбите, след което бяхме срещнати с първия си проблем. Краката му боляха. Това не беше голяма изненада, имайки напред, че вчера просто и така избягах 10 км без подготовка. Хич не се отказах обаче. Както виждате, правя някакъв жалък опит за загрявка, за да може най-малкото, което е да намаля болката. Както виждате, все още не съм се разсънил. Докато приключим импровизирана си загрявка, то стана време за закуска. Този път са 2 ябълки, плюс всичко останало. Този път не повторих вчерашната грешка и наистина хапнах малко добра храна. Междувременно обработвах първи епизод с предизвикателството. На това в Русе му викаме продуктивност. Де да знаех обаче, че ще бъде изправен и пред втори проблем. Току-що загубих 1 час обработка. Докато просто си обработах най-спокойно, компа ми просто реши да се изключи. Ако сега не се запазил, ще изпадна в депресия. По някаква причина няма иконка, ама това би трябвало да е. Мамка. Но за щастие, тази случка има щастлив край. Окей, пораздрових се малко във файловете и намерих най-скорошния проект. Мисля, че не съм загубил повече от 5 минути. Обработка, ако съм загубил още някаква. Много се радвам за това нещо. Не знам какво ми се случва с компютъра. Айде. Факт е, че помислих, че съм загубил много работа, но се оказа, че всъщност не съм. По някаква причина ма хайпна и ме накара се, че съм благодарен. Затова оправих набързо раницата. И да, знам какво си мислите. Отново и то с още по-готини чорапи. Оценете ги долу в коментарите. Днес нещата ще са по-различни. Ще направим една ревърс тренировка, като ще почнем с най-трудното, а именно 10 км и завършим с най-лесното, което по мое мнение са клековете. В момента съм на стадиона, където една обиколка е 400 метра. Тоест, за да избягам 10 км, трябва да направя 25 обиколки. Почваме силно и съм като светкавицата. Вижте ма колко съм бърз. Вече цяла обиколка минах. На втората съм и силата е с мен. Тичкам като луд, никой не може да ме спре. И преди да се усетиш, 2 км минаха, на всеки 2 км ще спирам за вода. На вас ви е доста лесно да седите, ама гледате. Ама аз продължавам. Само мене ли е този прожектор макефи много? 3 км и 200 метра. Почна обаче един пек, тъй че прецених, че ще е добре най-малкото, което е да се освежа. Остава само още 2 пъти по толкова с плюс още малко. Правим го. 4 км пичове. Спираме за една секунда да се предпазим от пека и да вземем малко водички си. Че ще се разтопя жив. Днеска щяло да бъде хладно. Най-големия кап, който съм чувал. Айде, вземам да цичкаме заедно. Вече бях стичал достатъчно да ме измори. Бях уморен, потен, продължавах да бутам, но просто не беше същото. Дами и господа, проблем. Помните ли вчера, като казах, че нещо долу на десния крак ме боли? Малко почва да боли десния крак. Ей, тук отдолу. Ами най-лошия ми кошмар. Се сбъдна. Също така и мазолите ми се бяха влошили много, както на десния, така и на левия крак. Но се надявам поне не са пукнат, защото тогава 1000 пъти по-гадно ще стане. Това обаче няма никакво значение. Стягаме обувките и продължаваме. Продължаваме, ама умората не прощава. Въпреки болката и умората, аз се старая колкото мога. На този етап даже не мислих за всяка стъпка по-близо до края еди какво си, ами просто се старах да не мисля за нищо и да си движа краката. Успях. 10 км на сейтан на тренировката. Изи. Добре, да не е баш изи, ама възможно е. Нямаше как да не се хидратирам след това. Минах през Lidl да купя малко за плюскане, след което се запътих към дома. Вкъщи съм. Краката ми бяха леко сготвени, но измислих решение. За да разберете какво е то обаче, ще трябва да се абонирате с камбанка, за да разберете кога кача утрешния епизод. И докато сте до бутона за абониране, харесайте това видео, да го изстреля малко повече алгоритъма. Принципно веднага бих се хванал да направя останалите упражнения. Но това предизвикателство ме накара да изпитам чиста проба глад. Затова се наготвих тия манджи! Ако ви е интересно как ги наготвих, идете във втория ми канал, абонирайте за него както и за този. Видеото ще е там. Пичове, не знам за вас, но аз почвам да плюскам. След кратка няколко часова пауза, състояща се от плюскане, гледане на видеа и обработване на видеа, време да завършим започнатото. И не, това не е грим. Това са кръгове под очите. Спи ми се. Но липсата на сън не е достатъчно добро оправдание да не правя коремни. Да, обаче... Колкото и това да прилича на изценирано боледуване от 10 годишно, за да не отиде на даскал, за съжаление беше реално. По принцип щях много доволен да кажа 25, на четвърт готови, ама коремната ми стана почва жестоко да се схваща. Пинах една вода, починах няколко минути и бях като нов. Много съм умен и това ударене ми помогна да поумнея. Сега седи прав, защото ме трябва да не се схвана отново. Менче да, 35. Направих си middle part. Остава 20. Дали ще ги направим наведнъж? Не.
По принцип бих му не съм майстра да не ми се схване пак коремната сцена, просто гадно е. Твърде лесно. Следващата стъпка са лицеви. Няма нужда, надявам се да ги завършим за не повече от 10 минути. В противен случай ще е тъпо. Защото аз това видео все пак трябва да го едитвам. Първата серия бяха мощните 30. Първата ми серия е с 5 повече от вчера, което е яко. Май. A few minutes later. Дали ще има 30 точка отново? Да разберем. Няма да има. Това на екраните ви са последните лицеви за днес. С дисциплина и усилия успях да ги завърша доста бързо. И стана време за клекове, бате. Хайде! Странно, но въпреки цялото това бягане, клековете си останаха най-лесни. Имах една цел обаче, просто да ги приключа. Исках колкото се може по-бързо да се свърша с тренировките и да плюскам. Иначе видя им са края на тези клекове. За вечеря ядах същото каквото и на обяд, само да е малко по-нърфнато и в 8 часа. Останалата част от вечерта ми беше просто обработена на видеа и няма какво да ви показвам толкова. Затова тук ще ви благодаря за гледането, ще ви помоля се абонирате с камбанка и да лайкнете видеото, ако ви е изкефило. Гледайте първи епизод и гледайте останалата част по поредицата. Чао!